Здравейте! Сега ще ви покажа как правя седмичната профилактика на бурканчето. Първо, това, което правим, е да източим половината от водичката в някакво съче. Общо взето профилактиката трае доста бързичко. Докато се източва, трябва да сме изключили нагревателя, за да не остане на сухо. След това, което правим, е да почистим бурканчето вътре с една четка за зъби. Тъй като контролираме осветлението през цялото време, в момента осветлението работи 8 часа. Не би трябвало да се образуват алги, няма алги по стъклата. Днес е вече 20-я ден от стартиране на това проектче и за сега се развива доста добре, с изключение на това, че имаме няколко жертви от скаритките, но това е може би резултат от това, че в зависимост от това откъде са скаридите, адаптацията понякога е по-трудна. Скаритките, които бях сложил аз, бяха от внос и съответно някои от тях не се адаптираха, не успяха да се климатизират, а това може да се дължи и на това, че бурканчето е все пак доста прясно и процесите в него не са още много стабилни. Ето това е относно почистването. Сега ще го напълним. Ето така. Тъй като аз съм налял вода от чешмата, сложил съм я малко да се темперира, за да не е студена, тъй като рязката температурна разлика може да окаже лошо влияние на скаритките. Това, което правя, тубата е 5 литра, слагам 3 капчици прайм.
Дозировката е капка на 2 литра. И вече след около минутка може да започне пълненето на бурканчето. През това време, ако има нещо за подрязване, може да си го свършим. Ето към едно листенце, което искам да махна, по принцип, тъй като има листенца, които започват стари листенца. Ето листенцето. То е започнало вече да изгнива. Това най-вероятно е липса на калий вътре, но тъй като бурканчето е все още много прясно, аз все още не слагам макроелементи във водата. Това, което ползвам за момента е Advance. Не знам дали се вижда. Advance на Seachem. Той се използва при стартиране на аквариумите. Използва се всеки ден първите 2 седмици, за да се развие добре кореновата система на растенията. Аз го използвам заради микрантемума, за да може да се вкорени. Както виждате, той си върви доста добре в момента. Осветлението е добро, има хранителен субстрат. Също така слагам флориш. Флориша са микроелементи. Съответно, слагам полезна бактерия почти всеки ден по маничко и съответно правим дехлоратор, премахва хлор, хурамини, тежки метали от водата, за да се обработи чешмяната вода. Общо взето това са препаратите, които използвам. Така, сега да пристъпим към пълнене. Виждате, всичко е супер лесно. Единственото важно нещо е профилактиката да се прави редовно, за да може да се поддържа една относително еднаква, да се поддържа относително еднакво състоянието на водата. Тъй като скалите не обичат много рязка смяна на показателите. Те са много чувствителни към нитрати във водата, така че смяната е много важна. Вече може да си включим нагревателчето. Също така е добре да използвате и термометър, за да проверявате какво става с температурата. В момента това нагревателче, което ползвам на Марина, поддържа температурата около 26 градуса. Производство е на Хаген.
Както виждате, всичко е супер простичко. Това, което правим за финал, температурата още няма да се е измерила, но ще го махна за малко, за да може да почистим отворчето на бурканчето. Аз използвам кухненска хартия. Става най-добре. Така. Вече ако има някакви листенца, които плуват, или тъй като в бъдеще, така или иначе, ще се подрязват растенията, ще има доста листенца, които ще плуват на повърхността, така че внимателно се обират. Също така, скаритките също по време на своето хранене също откъсват листенца. Тях също може да ги махате, тъй като гниенето на тези листенца във водата не е много препоръчително. Последно, което правя, е да сложа стабилити. Това са нитрифициращи бактерии, които подпомагат азотния цикъл в бурканчето, тъй като бурканчето няма филтрация на полезната бактерия, единствено може да се колонизира в грунда. Така. Ето го бурканчето, готово е. Надявам се, че съм ви бил полезен. Ще показвам и в бъдеще какво се случва с него.